Здравейте! Днес ще си говорим за това как да разбера дали обектът на моите желания ме харесва. Ако не, какво да правя? Ако да, пак какво да правя? Всъщност, още не съм решила кой от двата отговора е по-страшен. Спокойно, никой не е страшен, всички сме получавали и дата, и нета, и нищо ни няма, обещавам ви. Значи, харесваш си някого или дори си влюбен и най-нормалното нещо е да искаш да разбереш дали чувствата са взаимни. Но как? Това не е точна наука, тук няма закони и теореми. Слав Гайд от опит знаем, че обикновено трябва да слушаш чувствата си, но ако не смееш да им се довериш или се съмняваш, трябва да си смел, за да не се чудиш после какво си пропуснал в този живот. Опитай се да намериш удобна възможност да поговориш с въпросния човек. Ако имате общи приятели, може да ги помолиш те да ви организират нещо заедно. Или може да му изпратиш съобщение, или пък да опиташ да поговориш с него в някой чат. Но ако не отговаря, не досаждай. Даже ако забележиш, че се опитва да те избягва, много е вероятно да не изпитва същото. Не забравяй обаче, че това си е труден пъзел. Някой може да се държи така, макар и да те харесва, просто защото не знае какво да прави. Затова не бързай да си мислиш, че ако не откликне веднага, това означава, че не проявява интерес към теб. Така! Някои момчета си мислят, че ако не спират да досаждат, накрая тя ще поддаде. Значи, момчета, ако сте чули момичето да казва не, просто спрете до там. Отдръпнете се и продължете напред. Момичета, това важи и за вас. Това е лошия сценарий. В добрия разбираш, че твой човек откликва на чувствата ти и също те харесва. Супер! Време е за първа среща. Не само момчетата канят, може и обратното, няма нищо лошо в това, напротив, даже е чудесно. Когато планираш срещата, първо трябва да разбереш какво обича въпросния човек. Може да са филми, кино, разходки, танци и оттам нататък вече е лесно. А как да разбереш? Може просто да го попиташ или да попиташ ваши общи приятели. Или пък, ако още нямаш такава информация, може да намериш тихо и спокойно място, където и на двамата ще ви е удобно и ще може да си поговорите на спокойствие. Не забравяй, че не е нужно да се стремиш към лукс или да харчиш супер много пари на срещата, може просто да се разходите и да пиете по нещо. Успех! Ще се справите! Аз знам! Чао и до скоро! Четете повече на нашата страница във Facebook и на loveguide.bg.